Здравейте и добре дошли в Историята разговаря. Мястото, където откритията оживяват, а гласовете от миналото намират път към нас. Днес в студиото имаме изключителен гост. Човекът, който за първи път направи невъзможното възможно. Превърна човешкият глас в пътешественик, способен да прекосява разстояния по жица. Без неговата идея, светът днес щеше да бъде много по-тих и много по-разделен. Господин Александър Греъм Бел. Добре дошли. Благодаря ви. Истинско удоволствие е да бъда тук. Признавам, че съм изумен. Всички тези устройства, светлини, екрани и да си помисля, че някога започнах само с жици, мембрани и една дръзка идея. Да видя докъде е стигнала тя е много повече, отколкото съм си позволявал да мечтая. Нека се върнем назад. Преди телефоните, преди патентите и славата. Какво ви вдъхнови да стигнете по този път? Всичко започна със слуха. Или по-скоро с липсата му. Израснах сред хора с увреден слух. Майка ми беше почти напълно глуха, а баща ми посвещаваше живота си на изследване на говора и неговото обучение. Домът ни беше пълен с разговори за звуци, вибрации и начините, по които човешкият глас може да бъде разбран и възпроизведен. Това оформи начина ми на мислене. За мен звукът никога не беше нещо абстрактно. Той беше мост между хората. И този мост по-късно се превърна в жица. Да, когато започнах да работя върху телеграфа, той вече беше чудо на своето време. Но имаше нещо, което не ми даваше покой. Телеграфът предаваше информация, точки и тирета, но не предаваше човешкото присъствие. Запитах се, защо да изпращаме кодове, когато можем да изпратим самия глас? Смеха, колебанието, емоцията. Това беше въпросът, който ме погълна изцяло. И това търсене ви доведе до един конкретен момент, който промени историята. 10 март 1876 година. Никога няма да го забравя. Работехме с Томас Уотсън, заобиколени от кабели и експерименти, много от които се провалиха. В този момент апаратът беше нестабилен, почти несигурен. И тогава казах думите, които по-късно ще се превърнат в история. Господин Уотсън, елате тук, искам да ви видя. Гласът ми премина по жицата и той ме чу. Отговори ми от съседната стая. Това беше първият телефонен разговор. Чувството беше като да надигнеш в бъдещето за миг. Осъзнахте ли веднага значението на това, което се е случило? Не напълно. Знаех, че е важно, но не можех да предвидя мащаба. Мислех за семейства, които ще могат да си говорят от разстояние, за лекари, които ще дават съвети без да пътуват. Не си представях свят, в който милиарди хора ще общуват ежедневно, независимо от океани и континенти. А днес телефонът е не просто средство за разговор, то е част от живота ни. Точно така, телефонът се превърна в символ. Символ на човешкото желание да бъде чут, да бъде разбран и да не бъде сам. Това винаги е била същността на моето търсене. Не технологията сама по себе си, а връзката между хората. И все пак, всяко голямо откритие идва с трудности. Имаше ли моменти, в които се съмнявахте? Безброй. Имаше финансови трудности, съмнения от страна на учени, спорове за патенти. Понякога ми казваха, че гласът никога няма да бъде предаден ясно по жица. Но вярвах, че природата вече е дала отговора. Трябваше само да го разчетем. Ако живеехте днес, господин Бел, какъв би бил живота ви? Вероятно, щях да се влива в комуникациите на вашето време. Интернет, видеото, разговорите, възможността да видиш и чуваш човек на другия край на света мигновено. Може би щях да работя върху технологии, които позволяват общуване отвъд Земята, с космически мисии, с други светове.
Или да мечтая за начини, по които хората могат да споделят не само думи, но и усещания, мисли, емоции. Но едно нещо със сигурност нямаше да се промени. Желанието ми да направя света още по-свързан. И благодарение на Александър Греъм Бел, днес светът наистина говори без прекъсване и без граници. От първата реплика по жица до милиардите разговори в секунда, неговия глас все още ехти във всяко обаждане. Благодаря ви, господин Бел. А вие останете с нас, защото историята продължава да разговаря с нас.